Уважаеми колеги, докладът ми разглежда проблема за даряването на книги от страна на политически субекти, като го анализира в парадигмата на политиката на малките жестове. Предмет на доклада ми е опасността високоморалният акт на книгодаряване да се експлоатира от политическите субекти като рутина, формална практика, което води до риска жестът да бъде изпразнен или прекалено опростен в семиозиса си и да се превърне в заложник на политическия имиджмейкинг. Ограниченията в анализа ми проистичат от метода на извличане на информацията, залагам на кейс стади, т.е. изследване на казуси, които нямат претенцията да затвърждават впечатлението за устойчива тенденция. Тук ще ги интерпретирам като лошите изключения, които в най-добрия случай потвърждават наличието на позитивно правило. Използвам израза политика на малките жестове, защото смятам, че даряването на книги, както директно на избрани публики, така и опосредовано на културни и образователни институции, като библиотеките, попада в дефиницията на понятието «малък жест», дадено от политолога и професор по изкуството в публичното пространство Мика Ханула, работещ в университетите в Хелзинки и Гьотеборг. Според него, основната разлика между големия и малкия жест е целта, която преследват. Малкият жест не кореспондира с желанието да се дават смислени, ясни и категорични отговори или фундаментални решения. Всичко опира до стремежа към определена цел. Цел, която ние никога няма да постигнем, но към която бихме искали да се придвижваме с малки, но осезаеми крачки. Освен това, историята е пълна с примери за велики дела, съставени от големи жестове, които са се оказали агресивни, опасни и нерядко контрапродуктивни. Малкият жест не носи този риск. Той прави персоналното важно, като проверява съвместимостта му с приоритетните цели и ценности на цялото общество. Категоричен тест за стойността на малкия жест е начинът, по който той ще устои на изкушението на популизма и в същото време ще успее да надскочи своята тясна публика. Ако говорим за политиката в тесния смисъл на думата, малките жестове произвеждат значение вътре в политизираната публична сфера по начин, който е най-близък до ежедневието ни. Затова даряването на книги от различни политически организации и политически фигури изглежда толкова нормално, хуманно и редно. Употребата на книгата в политическите жестове е легитимна и добре приета от обществото, когато се основава на културния престиж на дарителството и на утвърдения авторитет на самата книга като медия. Даряването на книги на институции и обществени групи естетизира политическата комуникация. Пътят на книгата се тълкува като духовна медиация между елитите и обществата. Политическите организации у нас периодично практикуват провеждането на кратки или продължителни кампании за събиране и даряване на книги на български читалища, училища, библиотеки. Тези кампании позволяват ненатрапчиво да се поддържа позитивната публичност на организациите, т.е. да си правят бял пиар. Можем спокойно да го наречем политическата версия на корпоративната социална отговорност, задължителна за всеки уважаващ себе си бизнес субект. За тенденциите в тази посока говори и поетиката на мобилизиращите слогани на инициативите. Подари книга, възроди любовта към познанието. Дари книга, спаси читалище. От ГЕРБ са най-продуктивни «Вземи книга, дари книга», инверсирано по-късно в «Дари книга, вземи книга». Прочети книга, бъди различен, подари книга, предай знания или дари книга, дай нов шанс на старата библиотека. Не може да ни убегне фактът, че инициаторите по правило са младежките или женските структури в партиите. Когато обаче дискурсите на политика и култура се срещнат, политиката винаги доминира. Не е случайно, че в по-голямата си част политическите дарения на книги са отразявани като събития в рубриката «Политика», а не в рубриките «Култура» или «Общество», например. Чрез обвързването с благородни хаоси като подкрепата на културни институции и обществени практики се цели интелектуализация на политиката по индукция. Когато политиците подаряват книги полза роли, този жест се оценява от медии и публика като еднозначно позитивен и похвален. Дали обаче този ефект е 100% гарантиран? Даряването на книга е символ на практика или, както казва Роже Шартие, четенето е практика, винаги вкоренена в жестове, пространства и навици. Книгата е експресивна форма, силно заредена с видими и невидими послания.
Колкото е трудно да се избере книга за подарък, толкова е лесно нейното послание да бъде разчетено погрешно и да пропука взаимното доверие между страните. Ако не сте го изпитвали на гърба си, пробвайте да подарите книга с диети на една самоуверена жена или наръчник за добрите обноски на шефа си и бъдете на щрек. Докато размишлявах върху темата на доклада си, попаднах на ето тази публикация. Тя е рутинна публикация от юни 2016 година и съобщава, че младежката организация на една от водещите политически сили у нас е дарила книги на няколко селски читалища в Сливенския регион в рамките на благотворителната си инициатива «Подари книга, предай знание». Кампанията разчита на нещо като краудсорсинг. Събира книги от всички желаещи да дарят и предоставя дареното на читалището. Партията не инвестира толкова финансови ресурси, а по-скоро човешки, защото мобилизира своите симпатизанти и координира процеса на разпределяне на събраното. 3 месеца по-късно обаче, в края на август, национални медии като BTV или онлайн медии като Off News оповестяват следната прелюбопитна информация, която гласи, че въпросната политическа сила е дарила, цитирам, социалистическа пропаганда на селски читалища. Подборът на книгите е определен като леко странен, в кавички, тъй като сред дарените заглавия имало и социалистически издания, като, пак цитирам заглавия, «Изграждане на социалистическата личност, писмата и речите на Васил Коларов и популярната по комунизма възпитателна творба «Мъжът и жената интимна». Дарителите отричат да са правили точна селекция и наблягат на факта, че сред даренията попадат и уникални антикварни екземпляри. Интересна е реакцията на крайните бенефициенти. Жителите на селата се разделили на 2 основни лагера. Някои твърдят, че няма да пипнат подобни произведения, други пък са радостни да четат Георги Димитров, защото той има големи заслуги в миналото. Среща се и мнението, че дарението не е направено от партията. На харизан кон зъбите не се гледат. На харизана книга обаче се гледат не само полиците, а онова, което е между тях. Защото нейното съдържание е съобщението с главно С. То е есенцията на посланието. В конкретния случай дясна партия подарява лява литература на потенциалните си избиратели, т.е. читатели. Леко объркващо е откъдето и да го погледнем. Наблюдаваме подменена и впоследствие публично и медийно спорена рецептивна рамка на дарението. То де-факто се дискредитира от само себе си. Политиката работи с стереотипи. Тя обича семплата картина на света, търси винаги противопоставянето и работи с най-простите бинарни категории. Ние, другите, добро, зло, минало, бъдеще. Там, между бялото и черното, няма 50 нюанса сиво. Всъщност, току-що бих подлъгах да си мислите, че говоря само за политиката. Отличителните за политическия дискурс характеристики са неизменни черти и на медиите. Направи го, за да напомня, че когато е политически и пропаганден жест, съвременното книгодарителство почти задължително е и медийно-посредован жест. Това се налага основно поради медиатизирания характер на модерната политическа практика. Нищо не се е случило, ако не бъде оповестено чрез медиите. Днес светът може да бъде управляван и през Twitter и имахме реалното доказателство за това. Симбиозата между политиката и медиите се припознава от библиотеките, макар че към основанията за извличане на политически дивиденти от дарителския жест могат да бъдат добавени и други далеч по-важни основания, като например моралното възмездяване. В политиките на библиотечните институции фигурира възможността за медийно отразяване на дарителския жест, от което политическите организации с удоволствие се възползват. Инструкцията по политиката за приемане на дарения на Пловдивската народна библиотека, например, съвсем случайно е поправ, библиотеката гласи: библиотеката подкрепя правото на дарителя да разгласи публично акта на даряване чрез прессъобщения, концерти, изложби или онлайн, за да получат обществено признание и оценка на дарителския жест. За мен случаят в Сливенско е показателен в много отношения. Но в контекста на темата ни той подсказва, че когато книгодарителството е политически жест, той много бързо може да се еманципира от контрола и намеренията на дарителя и да предизвика неприятни изненади. Нещо, което политиците особено не да виждат, защото се налага да прибягват до кризисен пиар. По дефиниция политиката е достигане, задържане и упражняване на власт. Но книгата също е властови субект, който съгласно определението на Джон Гълбрайт упражнява условна власт над колективното съзнание и макар не рядко да се ползва в услуга на политическата манипулация, в
По-важна за всички нас е нейната роля на антиманипулативен филтър. Защо се е стигнало до тази забавна и леко конфузна ситуация, може би ще попитате. Много просто. Защото е налице формално отношение към дарението. На по-дълбоките равнища обаче трябва да интерпретираме проблема, като приложим класическия комуникационен модел на политическото общуване. Включването на още участници, посредници по веригата между книгата и читателя, като политическата организация, дарител или институцията, получател, увеличава риска от появата на шум в първоначалната комуникационна верига. Шумът в комуникацията в нашия пример е семантичен, свързан с отклоняващи се, непредвидени или погрешни тълкувания на посланието на жеста. Накрая се получава така, че прочитът на дарителския жест не съвпада с предпоставените очаквания на всички участници. В рамките на сюжета от Сливен четенето и нечетенето са заместители на политическата легитимация на аудиторията, но в абсурдно преобърнат ред спрямо целта на самото дарение, защото читателите са се разделили в позицията си на двата полюса. Нечетящите се дистанцират от лявата идеология и наследството на соц миналото ни и би следвало да бъдат окачествени като потенциално десни, т.е. близки до идеологическия профил на партията дарител, но именно те гледат резервирано на дарените заглавия. Обратно, левите и по-либерално отнасящи се към соц заглавията приемат благословно дарението в неговата цялост, обаче на следващите изборите най-вероятно няма да гласуват за тази партия, защото не са нейни симпатизанти. Колко неочаквано разочарование може да донесе едно безобидно дарение на детски книги, би могла да сподели бившата първа дама на Съединените щати. Случаят с нея е от септември 2017 и е широко отразен от най-влиятелните британски и американски медии. Според публикациите в рамките на инициативата по отбелязването на Националния ден на четенето, Белия дом, съвместно с Образователното министерство, подбра училища с програми, които са постигнали високи успехи. От името на Мелания Тръмп били разпратени по 10 тома от книгите на доктор Сюз само до едно училище във всеки един щат. Жестът е по-скоро символичен, а не практически ориентиран към обогатяването на библиотечните фондове на избраните училища отличници. Библиотекарката на началното училище в Кеймбриджпорт, щата Масачузетс, Лиз Фипс Сойеро, обаче отказала да приеме този високопоставен жест и в отворено писмо обяснила мотивите. Според нея, успехът на училището й се дължи на това, че той е инвестирал в държавното образование, включително и в библиотеката си. Цитирам. Моите ученици имат достъп до училищна библиотека с повече от 9000 тома и до библиотекар, който има академична степен по библиотечни науки. Множество проучвания показват, че училищата с персонал от професионални библиотекари показват подобрение на резултатите на учениците си, пише Соев. И продължава. Не всички училища имат нашия късмет. Училищните библиотеки в страната масово се закриват. Като носител на награди за работата си в сферата, Сойеро поставя под въпрос метода, който Тръмп е използвала, за да избере училищата бенефициенти и предлага приоритетът на кампанията да се преориентира към подпомагането и подобряването на недофинансираните училища, намеквайки подигравателно, че секретаря по образованието срещу образователния министър на САЩ има ограничен опит в държавното образование, но пък лобира за чартерните училища. Училища с държавно финансиране, но управлявани частно. Сред дарените от първата дама заглавия били и книгите на много популярния доктор Сюз и Магия на български език Хоткарак, Шокарак, с които били израснали поколения американци. Тях библиотекарката определя като клиширани, пълни с расистка пропаганда и вредоносни стереотипи от живелици и предлага на срещен списък от 10 книги, които според нея по-добре представят на днешните ученици живота в мултикултурно общество. Цитирам отново Сойеро. Вие и вашия съпруг, визира се Доналд Тръмп, имате пряко влияние върху живота на тези деца. Моля ви, отделете време, за да ги опознаете и оцените. Ръководството на училището в последствие публично се разграничава от Сойеро, като обяснява, че е посъветвало служителя си относно релевантните политики на институцията за даренията, включително и за политиката срещу това, публични ресурси да бъдат използвани за политически цели. За Сойеро, дарението на госпожа Тръмп е неуместно и излишно харчене на средства. Писмото и въпросът за художествената рецепция на заглавията се коментира наравно с социалните и политическите императиви на епохата, които налагат нуждата от преосмислене на класиката за деца. Нейната позиция и последвалата реакция на Белия дом, на медиите и на обществените групи
е пример как безобидно и благовидно дарение на детски книги, направено от представител на политическа фигура, може да се политизира и да бъде засмукано от торнадото на радикална и тотална политизация на обществения разговор. Ето защо културният акт на първата дама предизвиква политическа, а не културна реакция. Нали помните, в сблъсъка на дискурсите политиката винаги доминира над културата. Още по-любопитно е, че влиятелни световни медии като Daily Mail и USA Today представят случая като илюстрация на борещите се в американското общество течение, че това е по-скоро реакция срещу фигурата на дарителката и онова, което тя олицетворява, отколкото въпрос на библиотечна философия и критичен читателски вкус. USA Today дава трибуна на професорка по детска литература, която защитава Сугеро и определя жеста и като успешен опит да се насочи вниманието към наболелите проблеми на училищните библиотеки и нуждата от актуална литература, която да отразява адекватно социалното многообразие, в което живеем. Други масови медии се отнасят повече от критично към библиотекарката, като Daily Mail, който в типичния си стил на работа успява да изроби от Facebook профила на младата жена снимков материал, с който доказва, че Ли Сойеро отрича доктор Сюз, но това не е попречило по-рано да се преоблича като героите на книгите му, за да забавлява децата. Социалните мрежи тълнат е още по-агресивен. Например, във Facebook страницата на консервативните карикатуристи може да се направи бърз сондаж сред про-Тръмп настроените американски граждани. Според тях, уволнението е най-малкото, което неблагодарната библиотекарка заслужава. Може ли на теория една библиотека да отказва дарения? Да, разбира се. Библиотеките по света са се изградили ясен списък от критерии за подбор на даренията, който се прилага ежедневно. Освен формалните и формално-съдържателните параметри, вписани в тези политики за даренията, обаче остават такива частни, но много интересни случаи, като на селските библиотеки в Сливенско и на Мелания Тръмп отвъд Атлантика, при които вече имаме допълнителни комутации, усложняващи както ситуациите, така и интерпретациите. Какво означава да откажеш книжен дар, направен от политически субекти? Робърт Чалдини в световно известната си книга «Влиянието, психология на убеждаването», за която се твърди, че е задължително четиво в американските училища, посвещава цяла книга на най-дълбоко вкорененото в човешката цивилизация правило. Правилото за подаряването и реципрочността. Това правило се е утвърдило, за да осигури развитието на реципрочните взаимоотношения между хората, така че човек да има възможност да дава, без да се опасява, че ще остане на загуба. При описанието на социалните задължения, свързани с даването на подаръци в човешката култура, френският антрополог Марсел Мос казва: съществува задължение да даваш, задължение да приемаш и задължение да се отплащаш. То е валидно за всеки тип размяна, работи на всички нива, има страховита сила, която ни кара да се отзоваваме на молби на хора, на които сме задължени и които молби бихме отхвърлили категорично при други обстоятелства. Дарът е социален код за приобщаване и консолидация. Приемането на подарък или дарението е сигнал за съгласие за бъдеща реципрочност, която особено много се експлоатира в политическата сфера. На ниските нива на управление местните политически организации са се научили, казва Чалдини, че най-сигурният начин техните кандидати да запазят постовете си е да правят всякакъв род дребни услуги на гласоподавателите. Сойеро е интерпретирала президентското дарение като тест за нейната лоялност към образователните политики на държавния елит, с които библиотекарката очевидно не е съгласна и отказва да участва в това, както вероятно е отказала и ще отказва да гласува за Тръмп на президентските избори. В Русия същият тест се прилага чрез речите на Путин, които събрани в книга с заглавие «Думи, които променят света», са раздавани от президентската администрация като новогодишен подарък на хиляди политици и чиновници с императивната препоръка това да стане настолна книга на всеки политик в държавата. Отказът да приемеш подаръка в тази архетипна игра означава само едно – отказ да дадеш в бъдеще, когато поискат от теб, с всички последствия от това решение. Обичам асоциациите и ще завърша с такава. Книгодарителството се римува с кръводарителство. Независимо от това дали политическата кръв е синя, червена, оранжева, жълта, зелена, кафява и каква ли още не, политическата филантропия, материализирана в книжен образ,
се предприема в случаите, когато е нужно пречистващо кръвопреливане на публичния образ на политически играч. Не винаги обаче нещата се случват по планирания начин. Понякога кръвните групи просто са несъвместими. Например, когато книгите носят времето на особена обществена оценка или културно-естетическа рецепция. Книгата се оказва труден за манипулиране и манипулативен инструмент. Книгата е независим, еманципиран играч. На политическото поле и политиците трябва много да внимават с нея, защото от безобиден и рутинен рупор на позитивния политически пиар, тя може да се превърне в палач на техния имидж. Или поне в голямо въпросително петно на реверенци. Не искам да кажа, че политиците трябва да спрат да даряват книги или да организират дарителски кампании, напротив, а да го правят внимателно. Политическите субекти трябва да се отнасят отговорно към благородната кауза на книгодарителството, но и подборът на заглавията в даренията не бива да се мери само с тесния аршин на партийната идеологическа позиция. Това е най-сигурният начин на власт имащите и власт искащите да докажат, че техните малки политически жестове са безкорисни и полезни. Благодаря за внимание.